Канил съм без Diagnostics. Здрасти, Венци! Виждаш, имаме две коли. E60 и Dodge. Любимата марка на българина. Не само на българина, и на извън България ги карат. С кое ще почнем? С по-хубавата кола, естествено. C60. С немската школа. Дай да видим, защото човек като иска да си купи нова кола и те викне, нали, покажи как ще му помогне. Първо ще разкажа пак на зрителите за нашите услуги. Нашите услуги са или като имате проблем с превозното средство, то може да е от Dacia до някакво супер скъпо, няма да казвам марки, Porsche, Maserati и така нататък. Или ако си купувате кола. Като си купувате кола, имаме оглед преди покупка за всички марки и модели пак. Гледаме пълно техническо състояние, удари, ПТП-та, реални километри и така нататък. Това са ни главно услугите, покриваме всички марки, включително и всички електромобили правим, да не ги изборявам на пазара. Сега тръгваме от BMW-то. Значи първо се гледа нещо дали е ударено. Гледаме отвънка, да. Тук има забележка по капака, тук има луфт по бронята, гумите са зимни, гледам, са за кофта за буклук. Тук същата работа. Сменяно челно китайско стъкло. Стъклото е сменяно с китайско. Да, това са неща, които вие няма как да ги разберете сами. Има как, ама трябва да сте доста така образовани. Може да ни отвориш капака. Гумите са тотално за кофата, изпилени са. Ела, ако искаш ги снимай. Ела да видят хората. Тия гуми са си за кофата, за буклук. Продължаваме с луфта, нали, който вече споменах. По принцип тази кола също се продава. Салона изглежда, що го е запазен, ама те BMW-тата са от твърда кожа. Тук има външни забележки, които също надрана е. Също ще трябва да се иска отстъпка. Тук има начинка на ръжда, на корозия. Ето и тук от вътрешна страна. По принцип тази кола е на обява 9000 лева в момента. И 500. Ама човек казва, че сваля до 9000. Много малко ти сваля. Тук има луфт в задната броня. Имаме, както казах, начинки на корозия. Тук има луфт стопа. Стопа има луфт. Стопа е извън колата. Да. Не се шегувам. И е леко, мисля, че от някаква страна пукнат, но това са разни дреболии. Ама виж какви хуя ауспуси има. Да, сигурно са някакви китайски. Ама някоя момиче тук е като другата страна, луфт по броня, луфт по стоп. Начинки пак. А защо челното стъкло? Защото е блъскана. Значи сменено е. Защото е блъскана, Венци. Значи стъклото е сменено, обаче с китайско. Точно така, за по-евтинко. Всеки обича ефтиното. Винаги това, което е най-важно да кажа, е, че колегите, които правят огледи преди покупка, те използват ефтини инструменти, нямат официалните софтуери, не виждат цялата истина, много често не виждат нито състояние на дюзи, нито състояние на километри, нито виждат всички системи по автомобила. Ами, Венци, запали, ако искаш. Тук гледам, има течове колата. Ето, тук има течи. Тук има течове колата, Венци. Вижте. Голяма работа. Как това нам сваля от цената, как да не е голяма работа. Добре, да кажем, ще искам да ми дадеш една оценка колко пари би платил ти за тази кола. Трябва да я направя диагностика, за да ти кажа да видим останалите неща. Тук също има теч. Добре. Ами, Венци, да влизаме вътре, ти предлагам, за да продължим с другата част. Ами виж сега, нали, течовете не знам дали са лошо нещо, примерно. Не са много добро нещо. За колите да са по-лошо нещо. А за жените по-добре жена да има теч, отколкото кола. Точно така, Венци, точно така. Пуснали сме официалния софтуер на BMW и виждаме проблемите по автомобила. По принцип, най-вероятно ти си правил много такива диагностики на E60. Много, да. Винаги ли има проблеми? В повечето случаи, 99%, за съжаление, имат проблеми. 99% от случаите имат проблеми. Той са стари коли, не ги поддържат хора милионери. Който е милионер, знаеш къде отива. На по-ново е по-скъпа кола. Макларен, примерно. Не, може и Porsche, може и Maserati, може и Jaguar, може и Range Rover, може и S-класа нова. Има много варианти. Сега, по тази кола имаме дюзи, имаме подривни свещи, имаме акумулатор, имаме егер, Това лошо ли? имаме сервотроник. Това е към рейката. Рейката е струшена, нали? Аз се чувам. Да, чува се. Водната помпа също. Има един звук, който вие няма да го чуете, но колата тропа като се... Парктроници също има за смяна. Дюзи, както казах. Добре, а сега тук на таблото пише 253 000 и 8 км. Ами напълно реални са, Венци. Ето ви реалните километри на колата 524-280. Леко се е пренавили си ни 300 000, Венци, само. Ама виж, то буквално... То не е много. 300 000 не е много. Виждал съм и по-пренавити. Добре, като я пренавиват от 500
500 поне да я пренавият Вият на 50. Не, да я пренавият на 400 хиляди, не е толкова нагло. Ема кой ще я вземе на 400 венци? То не става така. Много нагло се я пренавили. Но па иначе още работи на 500 км. Точно така, точно така. Значи да не я купувам. Както си решиш, Венци, ако ти трябва работен кон за тънки пари, аз лично тази кола оценявам на 3000 лева. Еми, много километри, Венци, много неща има по нея. Сега правя още един тест и, както казах, и дюзите са зле. Това скъп ремонт ли? Как ще ми го обясниш по прости думи? Ще ти го обясня, че ще трябва да наливаш много пари, Венци. Постоянно. Еми не постоянно, ама бая неща, рейки, дюзи... Ама са спрели да работи? Не, те работят, ама имат отклонение и в един момент ще разбият цилиндрите и ще трябва да правиш ремонт по мотора, Венци. И спря да работи. Еми ще смениш мотора или ще го правиш ремонт, каквото си избереш, което ти е по-удобно, финансово. Мога да взема някоя момиче и да не мога да закарам до... Да, мисля, че тия здрав няма да има нужда, защото колата е доста окаяно състояние за мен лично. Рейката струшена, не виждам смисъл. Ако ти настояваш, може да правим, ама аз лично не виждам смисъл. Дай да идем до Доджа, повече интерес имам там вече. Да. Добре. Тая кола сега ще я капарираш ли? Не, ама наистина се продава. Добре, остави едно капаро. Не е ли много? Кола на половин милион и отгоре, с много проблеми. Няма да я купа, не. Не искаш. Отказваме. Дай да идем на Доджа, защото на него ми дават точно... И той ли за 9000? Ако е за 9, Не. Доджа ми го дават точно толкова пари, колкото имам. колко имаш? Няма да кажа. Все пак тук, нали, момичетата да не вземат да ме помнят. Кажи им, че си богат. Ти си богат инфлуенсър, Венци, не го крий. Имаш бизнеси, това. В момента парите отиват във Васко. Еми, ще му искаш отстъпка ли, не знам. Ама за кола съм спестил. Това е моето бижу. Прелест. Прелест, нали? Виж на външен вид, това онова. Женоловка, Венци. Да, а като направя така, виж, като отворя капака и като го покажа... Момичетата ще са по-впечатлени от еднолитровото BMW със сигурност. Защото аз вече забрах няколко с Доджа и като отворя капака да покажа какво има под него и все едно си свалям гащите. Те са удивени. А с BMW-то, така като отвориш капака, удивени ли са или не? Не стигаме до свалянето на гащите. Не, по-добре не им го показваш там. По-добре да не им го показвам. Имат интерес, докато не им го покажа. Дай да направим, да видим има ли му нещо на това, какво му има. Добре, чудесно започваме. Защото аз Значи, мога всичко да си кажа. То, ако ще го купувам, да знам какво му има и какво трябва да се прави. тук, което се вижда, свалена е бронята, е най-вероятно или сменена, или пребоядисвана. Вижда се, че бронята е свалена. Това проблем ли? Не е проблем, тя е отремонтирана, най-вероятно е имала някаква забележка. Да, това, което се е случило на тази кола, нали, за да дойде и на по-ниска цена, очевидно, както повечето коли от Канада и Америка, е, че примерно, специфично тая бронята й е била пукната и затова е сменена. Ама ти, очудвам се, че разбираш, в смисъл веднага го забелязваш, колкото и добре да е направено. Се вижда, да. Мотора е мит, но не виждам някакви течове, не виждам и някакви сериозни корозии по автомобила. Изглежда приемливо колата, един добър вид. Гумите си имат живот, Michelin Pilot Sport 4S. Съпрените ще изкарат още 1-2 сезона, имат си грайфер. По окачването всичко си е заводски, както е произведена. Тук същата работа, както отляво, спирачките си имат там 40-50% живот. Значи виж сега, вътре мене най-много ме интересуват километрите. Да не се окаже като на BMW-то, Венци. Има ли го този момент? Или пък като бивчета. Тя с много ли е била бившата? Една от тях, нали? Една от тях. Оригинални стъкла, оригинални фарове. Добре, салонът е доста запазен. Хубав салон, полукожа, полуалкантара. Задните гуми също имат живот, но са друга марка и е хубаво зимата да се вземат зимни гуми за този автомобил, защото да не стане в някой дърво. Искам да ми оцени си за колко пари би го купил ти. Я отвори, ако обичаш от тук, Венци. Тук има едно много мъничко копченце, натиска се и отваряме. Той даже сам се отваря. BMW-то това го няма. BMW-то нищо няма. Тук да помогнеш да го отворим това. Тая кора да... Тук е огромно, хале. Да, може да возиш момичета тук. Тук колата не е била блъскана, не е била наводняна, нямаме някакви структурни щити, заводски смазки, всичко си изглежда оригинален акумулатор. Значи ако е била ударена и ти веднага тук ще забележиш, че има щити. щити. По принцип, да. Вижда се, има си неща. Обаче е огромно, хале. Аз мога... Да, може двама-трима човека тук да мога да спиш вътре. Аз мога да се изпъна и пак имам място. Дарата пъхнем вътре, искаш. Васко, мога двамата да влезем тук, а ти си дебел.
Венци, продължавай. Колата на външен вид ми харесва. Влизаме вътре да видим. Първо аз ти предлагам да почнем от реалните километри, Венци. И пак да напомня, имаме официалните софтуери за всички марки с активни онлайн лицензии от Dacia до електромобилите, включително ултралуксозния сегмент, нали, Поршета, Мазератата, каквото искате. Или като си купувате кола оглед преди покупка, или като имате текущ проблем. За разлика от конкуренцията, само официални неща ползваме. Нямаме китайчета и виждаме всичко на дилърско ниво. Дай да видим какво има по нея. Какво получаваме в Dodge спрямо немското? Глей, Немската школа. вътре лично на тебе, кое по-ти харесва като материали? Dodge ми харесва повече полукожа, полуалкантара, по-нова година, по-съвременен вид, всичко е много по-ново. Тук сме от музея. Добре, дай да видим на реални километри. Сега всички модули по автомобила са оригинални, не са сменени компютри модули и километрите са също реални. 43 928, 44 084. Може да има лека разлика от няколко километра в модула, защото ги записват с закъснение, но километрите са напълно реални. Ето ги. 44 084, 44 084. Колата не е пренавита за разлика от немския лайнер. За разлика от тази внесена от Германия не е пренавит. Точно така. Автомобила не е пренавит. Има сравнително добър външен вид. Оригинални стъкла, оригинални неща. А някакви грешки? Сега ще проверим, Венци. Като да кажем, аз ще дам всичко, което имам за нея, защото аз така направих за BMW-то. Ще фалираш. Да, ще дам всичко, което има и ще оставя само малко за Васко. Не може ли да не оставаш за вас? Автомобила има няколко грешки, които не са фатални за неговото движение. Виждам, че е падал акумулатора, battery voltage low, както и на ключа, както и на самата кола. Имаме някаква лампа вътре е изгоряла. Courtesy lamp, driver mode тук някъде в този район предполагам. Това не е фатално. Да, загубена комуникация. Пак е падал тока. Ето го. Below threshold. Circuit voltage below threshold. Това означава, че акумулатора е за смяна, Венци. Акумулатора ще трябва задължително да се смени. Според мен те като висят по тези търгове и по тези кораби, винаги акумулаторите са за смяна. Това радиото също е засякало волтаж под минимума. Ето ги откъде се взимат данни за щетата в бронята. Там където е бил мигача, front left turn lamp, control circuit също. И отделно и по номера кружката също е изгоряла, предния. Всичко това го изписва на диагностика. Да, това е в боди контролера. Между другото, нали, с код VS20 при тебе хората ми ще имат 20% от Точно така. И тук, за разлика от другите места, тук ви правят диагностиката с официалния софтуер, а не с китайски такъв. Може да използвате услугата или като си купувате кола, гледаме пълното състояние, удари, ПТП и реални километри, или като имате проблем с автомобила. Ходиме по адреси, ходиме в София, ходиме извън София. Скъпи, ефтини, стари, нови, каквито искате коли. Електрически, бензинови, хибридни, дизелови. По жени ходилите или само по коли? И при клиентки ходим, да. IBS също е засякал нисък волтаж. Като цяло... всичко е от акумулатора. Да, акумулатора е на 100% за смяна. Аз лично бих препоръчал силна смяна и да се смени ключа на батерията, защото той също е падал. Батерията вътре също е падал. Ето го. FOB K Battery Low. Други проблеми по автомобила, по двигател, по кутия няма. Ако искаш, ще направим тест драйв. Рейката не е разбита за разлика от този лайнер немски. Добре, да кажем, някой го купи. Предполагам, понеже сега е на 44 000 км. Реални, да. За разлика от половин милиони отгоре. Да, реални на BMW-то. То може човека да си го кара до 200 000 и то двигател здрав ли е? Двигателят е здрав, само че трябва да сменя масло на макс 10 000 км. Аз лично между 8 бих препоръчал. И човек, ако си обслужва скоростната кутия, скоростната кутия между 80 и 100, заедно с охладителната течност и ще се изкара. Да, може и на газ да се направи колата. Реално човек, ако си обслужва скоростната кутия, ако си обслужва двигателя, тази кола има и 4x4, което също трябва да бъде обслужвано на между 30 и 50 хиляди да се сменят маслата, също бих препоръчал. Един човек, ако си я вземе и си обслужва всичко, тя е 4x4 колата, реално може да се изкара до 200 хиляди без абсолютно никакви ремонти, без проблеми. Спирачки ще трябва да сменят, гуми и такива консумативи, но като цяло да. Както на всяка кола. Има някои клиенти не ги сменят, Венци, зависи от клиента, смисъл. Карат тотално докато умре частите. Значи, доколкото виждаш, сериозен проблем няма. По принцип може и така да я караш, Венци, но с акумулатора паднали. Аз не бих препоръчал да се, защото някъде може зимата да не може да запалиш и да останеш с девойката на студено. И като останеш с девойката на студено, Венци, стопля отзад. Ама ако е много студено. Ще се потрудим, по-яко кардио ще правим. Това също е добра идея, защото пък така ще имате, нали... Се сближим повече. Точно това исках да кажа и аз. Да.
да хем се сближим, хем се стоплим. Това също е една добра идея за, нали? Айде да я покараме, а? Добре. Между другото, тази кола е... Охо, мале, как върви! По-бързо от BMW-та. Колата, когато е на спорт, сама се замърлява километража, Другото, което е, когато правим оглед преди покупка, проверяваме, както казах, правим и тест драйва. Пълно техническо състояние, удари 5 реални километра, правим и тест драйв на автомобила, ако има номера. Прилично върви за този мотор, доста прилично бих казал. Няма някакви проблеми по автомата, няма някакви проблеми по мотора. Нали? По принцип правим по-дълъг тест драйв, но тъй като колата е на много малко километри и след като я гледах и отвън и отвътре, в този случай няма да правим някакъв много 20 км или 100 км тест драйв. Ще направим по-кратък тест драйв. Ще взема тогава аз сега да слезна, да се сменим, да я настъпа аз като хората. Добре, добре. Нека да я върна там, откъдето тръгнахме, Венци. Или най-добрата опция е да я дам на Васко, защото той наистина ще настъпи и ще ми покаже как върви. Колата върви много прилично за двигателя, за кутията, за всичко е доста адекватно. Аз тук лично бих искал някъде максимум 1000 лева отстъпка за този автомобил. За да има за гуми, за спирачки, за акумулатор, за... Струва си парите. Да. Тук е леко настъпи. Реални. Реални километри, както казах, доста прилична. Американските коли дават една емоция, която твоето BMW с 3 цилиндъра еднолитровото 1.5 не мога да ти я даде никога, Венци. А ти не си го карал. Нали като го купувахме, го карах, ти май забрави. Не беше документирано, де? Не е смисъл, не е снимано на видео. В момента сме пуснали спортния режим. Всеки един автомобил, като се пусне спортния автомобил, педала на газта реагира повече, спирачки, хидравлика, рейка, по-динамичен става. Ако има адаптивно окачване, то се адаптира и колата става доста по-бърза и доста по-динамична. Да ходите да правите рейс, да се състезавате по светофари, гонки, улични и колата е много по-динамична и много по-бърза. Иначе е спряла. Да. Тук има и супер трак. Да, супер трак е за писта. Ние няма къде тук писти в момента да караме, Венци. Тук няма писти в България, няма да го пускаме супер трак, но вие може да си експериментирате. Да, колата е много по-бърза. И кутията държи до по-високи предавки с цел да имате по-голяма мощност. Както казах, супер смисъл спорт и супер трак са по-динамични режими. Колата не искам много да я настъпвам, защото все пак е чужда кола. Тук не е и писта, така че колата е доста прилична за годините. Който иска, мога да кара и на супер трак. Както казах, ако това и рейката е за тяга, става много спортен автомобила. И държи високи обороти. Това е идеята на спортните режими. След тест драйва на автомобила няма никакви допълнителни грешки и проблеми. Колата е в едно добро състояние. И си заслужава, както как също бих се пазарил за 1000 лева отстъпка на база на текущо състояние на автомобила. За гуми, за спирачки, за акумулаторчета, за такива неща да има. За масла, за филтри, автентични километри и така. Добро техническо състояние. Добре, благодаря, Начи. Благодаря, Венци. Мога да влезете в сайта на Best Diagnostics. Ако